Тук изглежда брутално. Гледай! А, наистина са штуки канибали тук. А, хора, вие видяхте ли това? Здравейте, това видео е малко по-различно за мен, защото се запознах с един от първите български рапъри. Тези, които буквално създадоха българския рап, не говоря за Гумени глави. Паралелно с тях от 90-та до 94-та се създадох още няколко BG рап групи. Повечето от вас не са чували за тази група, защото днешните идоли като Криско, Венци, Венци и оня другия, плюс Боро Първи, даже не са, или са се раждали, или още не са били заченати. Емоцията да се запознаеш с човек, с който си слушал преди 15 години и ти е бил идол като дете, е голяма. Слушал си го на касетка, за тези от вас, които не знаят как изглежда касетката, касетката изглежда така. Освен добър рапър, той е много добър спинингист и рибар. Радвам се, че се засекохме съвсем случайно. За тези от вас, които за първи път посещават канала, а не са рибари, абонирайте се, този канал има доста други интересни неща, като спасяване на куче, влизане на тайните тунели под София, гмуркане в изоставени басейни, видео, което още не съм качил, разходка до Сейшелските острови, плюс острова на Дубайския принц и още куп други интересни неща, така че натиснете subscribe бутона. Хайде, видеото може да започне. С пичовете от Бургас сме се запътили към Малко Шарково. Сега намерихме една баничарница на Грудово, така че традицията да продължи. От тук отиваме, ще търсим евентуално штука, бяла сом, не знам какво ще успеем да хванем. Останете с нас, за да разберете. Курасан се са. Мерси. Здравейте, твичери! В момента се намираме на язовир Малко Шарко, нали? Малко Акулово. На Малко Акулово, както каза тук колегата. Търсим бели, костури и штуки. Общо взето ще търсим всичките видове хищници, които има язовира. Изглежда доста добре. Всъщност аз не съм го виждал, защото все още има мъгла навсякъде. Както може да видите, тук сме с колегите, които видяхте в предишния клип от Порой. Бургаската група. И да видим сега какво ще направим. Пожелайте успех. Ударете един палец нагоре за късмет. И не забравяйте да се абонирате. Натиснете subscribe бутона, ако за първи път попадате на този канал. Това е канал за риболов. Тук ще може да научите доста за риболов. Ще се посмеем заедно, ще половим и ще станете свидетели на големи приключения. Айде, почваме ги. Да, това изглежда екстра. Е, тук е голямата стъпка, някой бос е стъпвал. И ти остави ми то тъмно, няма как да се върнем, що има някакви кучета и на 5 км от хотела. И отидохме в някакъв ресторант и оня, един от двамата таксиджи на острова му беше познат. И вика, ей, гледай какво изкочи тук, бе. Това май мирна ли беше? И викна такси, чакаме го 40 минути от другата страна на острова да дойде. И аз тък му решавам да отида до туалетна и в този момент идва таксито и някакви други се качват, момче. Да, да, да. А тък му бех предложил на жената и беше приела. И щеше се разубеди. Накрая един грък с един пикап ни прибра. Към 1:30 вечерта. Такива баракуди под лампата увих, че ще каза ми последните. Първия удар е на лице. Славчо имаше удар. Това, което правиме, понеже тук е дълбоко 6-7 метра, е, че опипваме брега. Само да се внимава, че тук е доста кално. Опипваме всичките водни слоеве да набараме къде са рибите. Защото може да са по дъното. Леле, може да са отгоре. И така с колегата Кудо Бургас ги пробва с цикада, така обхожда най-добре всички водни слоеве. Ние опорствахме на силикон и аз пробвах и воблери, но удари на дъното на силикона, предполагаме, че е костур. Сега ще видим, само да стигнем до там да видим какво му е ударило и да се опитаме да го хванем.
Важното е, че намерихме активност. След това ще пробваме и по-штукарски места. Тук е повече като за бяла риба и костур. Костурче. Рибата е хубава. Опа. Бибештука. Не, бебе бяла. Бебештука. Аз си намалих силикона на костурците и хванахме първата риба. Бебе штукендър. Ей го на. Сборски. За... Това даже нямаше и да мога да ме преяде. Абе, почука го. Дали са били штуки? Е, тази се релиз на самичка. Обаче се чуди къде да отида. На сушата ли? Виж го какво е като... Като крокодилче. А? Бибешкарни ми към. Имаме удар. Я да видим какво е. Дребно е нещо, не знам. Костурче, костурче ли е? Или пак штукле? Или набил е, но така може штукле. Не знам. Ама го взе отвътре много, нали? Отвътре го взе. Ох, избега ти. Или тук ли още? А, да, виждам го. Не, не, избега ти. Откачи се от водорасите. Първото водорасло, къде го закачи и се откачи. Дребно беше. Абе, къде ще се засече с теб? Абе, ме ми се стори преди малко, че... А, здрави! Драго ме, сме хабарите! Това е рапърът Владо от Рап Нация, която се създава 1991, затова съм толкова ентусиазиран, като го видях. Сега чувам едно-две от техните парчета и продължаваме. Първият им албум са го направили 92-а година, когато днешните рапери са били само сперматозоиди. Е, как си викам бе, кой така пляка на попър толкова стръмно? Да, как човек? Кво става? Как, какво правиш такова хората? Е, какво правя? Аз съм на море по море. Добре, че съм дошъл тук, а не и на където беше закарал оня ден миналия път този. Инджов ли? Инджов, да. На порой бе. А, на порой, стига порой. А, знаете ме, как е? Тук има ли бе? Аз съм, аз приятел. Вал се казвам. Сега е дом аз. 15 риби поне изкарах. Верно ли бе? Да. Тук идвахме в началото. Само че не тук. А сега дорох тук, защото тук сутринта има костури, ама слънце тук се покажи и изчезват. Тук страшно много костури, големи килограмки. Верно ли бе? Да. О, ти за това. Обаче, да, сутринта. 1,420 ми е рекорда. Да, 1,200 ми е тук рекорда. 1,420 грама. Супер. Колкото буци. Да, да, човек. Наистина. На гребото, лопатата. Ама на попър ли пак ги взимат? Не. На кастмастер лови аз. Мисля, че ви кажеш, на морето да се засечем. На морето да се засечем, аз мислех нещо, лавраци и такова, да. Викам бе, кой така пука на попер и викам, какво търси, викам, то да знае, аз това им разправям, викам, то да знаеш, че е ловил нещо, защото он така настоява на попер. Не, не човек, мен, аз направих тази грешка, отива в Гърция преди 5 години и вече... Нали? Това ли беше? На игра с... Щом пасторите приключах, смятай. Да, бе ти. Такова аз преди ти четех всичките изгледи там в сайт. Преди много години още. Ами не, де-факто всяка година си ходя, ама вече не толкова да, е да, толкова да, да панем. Това е Гърция. И ми се ловят лавраци много на попер. Захапа ти косторето ли бе? Захапа костора и го пусна. Ау! Тя ти го е разпорила бе човек. Да. Ама костора разцепен ли? Разцепен е бе, задната перка му е изяда. Тук накрая натежа много, разбираш ли, както беше леко вървеше тук накрая. Ма аз гледам, викам, бе, това косторе как разпляка. Ние как си говорихме за лавраци и викам, това косторе какъв шум дигна. А тя е тука ли ти? Е, тука, е тука накрая. Фърли го, фърли го, върни си го. Я е пробай. Метни така ви. Оня ден гледах един клип в YouTube, един взима едно костенурче и вика чао приятел и само го пуска YouTube, пас го взима. А он е в някакво аквариум, че такъв леко я пуска, само как цупна водата, излиза един бас човек, само я гръбна и замина. Как тръгна? Видях я как тръгна по воблера човек и като го захапа директно и го изкарах от устата. Я чакай да го снимам. Ей, то е тупан бе. Оха. Браво бе. На кастмастер. Една атака имах преди това. Също? Пак на кастмастер.
Ми попер, попер не ще, тук е по-плитко. Е, това, един прак има тук. Ай. С лодка. Така. Явно на прага. Ми, сляш, мене там ми се закачи. Видях. Не, не, след това. Аз си викам едно закачка, а тя фана клатушката и си я държи и така подръпнах закачката и тя се блесна. Екстра, то е хубав. Не, от нашата. Хубав е, хубав е, как е. Кои са вашите? Я да фанете един да видя вашите. Двойно по-голямо. Ей, сега. Уроди са, как блъска. Хубав едър костур на Кастмастър се хвана там. Сега ще продължавам да мъча тук штуки, където ги изтървах. Ето, казах и аз, че не може да няма. Охо! Бебе штукендър. Точно както и предположих, че стои същата като предишната. Обаче пък са жестока маслена окраска. Връщаме пайките обратно. Да расте пък да видим дали ще фане баба му след малко. Опа, ко става, бе? Кво ловиш, бе? Ей, ако фанеме нещо големо, ти така и така вече си влезнал. Аз съм вече мокър, да. Ма си бех свалил камерата. Та не можах да я снимам баш-баш. Иначе същата като предишната. Да един воблер, тоя лаврашки, морски, 10 см и гази на... Мога да го водиш почти на повърхността. Или на 5 см по-надолу. Ама ги кове злобно. Тая даже нема и да я снимам на тоя воблер. Майко, майко, майко. Стой, бе, стой, бе, стой, бе. Тая в хрилета е тегъл. Его, виж го воблерчето. На 10 см, да, да. Къде гази. То, то от Джаксън, аз ги лох при на един розов, макъй го скъсах. Те сега па всички търсят розови, аз си ги ловим с тоя розови, я го изкупих. Удари ми още една, нали ти казвам, като е... Да, бе, да, с клещички. Пато това, какво направи, бе? Глих, от тук ми пуснах и стреля се там. И дойде пак на сушата. Аз съм чул да пробвам, ето така. Но костурите са хубави тук, човек. Гледе! Батко, с това ги попилях! Не дава да падне във водата. Ела, ела, ела. Оха, ха, ха, ха. Чай, ще стоя тук за клещичките. Искаш ти дам един такъв, имам още един. Аз към вървам на пост, ама той ни потълт това да му. Обаче па са много такива драматични. Голям екшен. Да бе, акробатични, малки, ама... Фърля. Тие, тие нещо не... Не стат да бях. Не, не, дават наобрат. Сега вече като се показа малко слънцето и штуките се активизираха. Най-голям успех имам ето на тази примамка. Плитко газеща и работи точно под повърхността или 10 см под нея. Въпрос е как ще дигнете върха. Ако дигнете върха горе, тя буквално пори повърхността на водата. Опитвахме се да ги ловиме с попари. Владо от Rap Nacia ги пробва с попари. Миналата седмица ги е разбил на попари, е хванал около 15-тина штуки. Но днес не е точно това времето и мястото на попарите. Нещо няма активност. Някой път не искат да взимат на повърхността, притесняват се. Затова е добре точно под повърхността. Да не е примамката отгоре, да е 1-2 см отдолу и това е успех. Хванах аз 4 штуки.
Славчо фана един костур, който щука му го изяде на изваждането. И Владо фана много хубав костур, поне за моите разбиране. За тях казва, че са тук, че за тук са малки, но според мен това си беше огромна риба. Та продължаваме, сега времето малко се влуши и задуха лек вятър, което пък може би ще натисне рибите надолу, а ние надолу не може да ги търсим, защото водораслите са 10-15 метра преди нас. Така че хватката ни е само на повърхностни или на такива много плитко газещи воблери. Това е отчета за сега, продължаваме да ги мъчим. Там точно на устието на ръкава и там беха и щуките и след това нищо никъде. Ама що ми вие от лодката ловите по една риба, не е нещо като хората. Положението не е никак добре. Задуха вятър и насам в плитките места водораслите са още по-навътре. Да, но да ги набарам тук. Тук изглежда брутално. Просто рай за щуката. Да, но да имам успех. Наистина красиво. Оттам ако не изкарам щуки, значи не че нямам и просто са неактивни. Стреля се точно зад воблера, ама и го взех зад устата. Е там е. Ох, котило, да, беше хубава щука. Ето там има лебът, не знам дали го виждате, сега ще го заснема с телефона. Перка си водата най-спокойно. Хванах я щуката. Само трябва да я дигна, да не се закачи във водораслите и да не се откачи. Ето, е добър завършък. Добър завършък на пайкито. Та е даже по-живичка. Както спре. Просто хора, както спре да... Охо, та е хубава риба, бе. Та е хубава. 50-ка. Измерим рибата. Километри може да си закупите и да подкрепите канала, от винил са и са водоустойчиви. 50 см штука. Може да я видите. Хубава риба, хубав. Та, мисля, че е най-ядрата за деня. Надявам се да не завършим точно с тази, но и дори с тази да завършим е хубав завършък. Ако видеото ви е харесало, не забравяйте да се абонирате за канала и да натиснете subscribe бутона. Червения бутон, който е долу. Ще има доста други такива приключения и още много по-интересни неща, така че станете част от семейството на Twitch Fishing. Ако желаете да подкрепите канала, може да го направите като си купите тениска от най-якия мърч, щукарски тениски, щукарски метри и други интересни неща. По този начин спонсорирате канала, аз закупувам или изплащам техника в случая, както за по-далечни дестинации, така и за по-интересни клипове. Когато купувам някакви джаджи, ей го на мърча, а е, щуката трябва да се връща обратно. Наистина хубава риба, направи голям кеф, сега пак задуха и пак няма да има риба. Има удари на силикона, сега ще повториме да видим дали ще се хване, не знам точно какво беше. Мая е още по-добра, удари отгоре, обаче, а, ето я. Хубава штука, пак 50-ка. Още една 50-ка, пичуе, още една 50-ка, хубава. Направо ги разпуках тук. Тази даже е малко над 50 см, почти 55. Видите мечтите си, хора. Сега оставяме тази риба да порасне. Виждате каква хубава штука. Даже... Оха! Вижте, хора, е тука. Как е хапана. Ей, тука има... Ох. Брутално хапана е от нещо по-голямо. Представете си какво е изял тази штука. Това наистина са штуки канибали тук. Доста голяма я е пернала от тук. Успява да се измъкне, ето ги и зъбите. Изродия. Ай. Отиваме да проверим един друг ръкав. Да видим дали там няма да има, защото видях, че подгони нещо голямо. Сега дали ще излезе, дали няма. Е отделен въпрос и да видим откъде се минава само, че. Е там какво гони. Костур ли е, но е точно между туфите. Да, поне имам обхват. Сега ще звънна на другите момчета да дойдат и те да половат малко.
Ах, какво гони от тука. Обедни. А! Абе, хора, вие видяхте ли това? Това го имам на удар. В устата удари тоя червероперка ли е, бабушка ли е. Ето я в устата. Удари зверски отгоре. Е, това вече не е истина. Как натресе, аз чуда какво гони. Е, това не ми ще беше случвало с червеноперче на Walker. Трябва да се заснеме. Връщаме го. Охохохох, котио, нещо го е драло жестоко. Нещо му е съдрало кожицата. Да! Ало! Да, да, хванах, хванах! Руса и черна! А? Сто процента! На терасата съм и днеска! Е там къде сте вие, фанах две такива по 50 см, две изтървах и още два удара имах. Червеноперката риболова приключи, не че кълването е спряло, просто момчетата не познават добър бракоразводен адвокат и затова не оставаме по-до късно. Трябва да го взимаме до вечера вкъщи. Да. Та така поне съм закъснял с 2-3 часа, ще спъна тераста, иначе трябва да им досаждам на тях. Моя началник в казармата казва, виж са топа на ерче, има. Дали ще е за 1 час или за 5 часа закъснението? Да, и ти си прав. Ама си мисля, че ако е 5 часа, мога да се стегнат и куфарите и да си намерят тротинетката пред входната врата. Не ще се прегръща тротинетката. Не, сметал съм го. За една седмица и съм се прибрал. Само трябва да има къде зареждаш. По бензиностанции. Контакт. Не си купувайте джипове. Ело, колата джип. Това е колата джип. 50 сант. Е, бутилката от минерална вода почти догоре. От литър и половина. Бая висок. Ти гледай колко се е дигнало над гуми. Поддръжката е безпросна. Ситроена.